Отговор. Да, може. Аз първо ще изразя учудване за това, че поставя господин Йотов въпрос, така бързо беше потулен, но чудвам се, че и моите опоненти не реагират. Ако можете да добавите нещо, не само, че ще добавя, аз ще попитам директно господин Казанджиев, може ли да отрече, че за последните два мандата общински съветници са получавали терени за да строят хотели, терени да строят заведения, че са купували разгради при условията на приватизация, т.е. преференции, и че са участвали в различни търгове, като например концесии на язовири. Нека да го отрече. И второто нещо, по отношение на тези 100 милиона. Това е една лъскава фасада, господин Бареков и уважаеми съграждани. Защото част от тези 100 милиона са отишли не за подкрепа на гражданския интерес, а за подкрепа на корпоративни интереси. Част от тези проекти не решават гражданските проблеми, точно обратното. Те увеличават тези граждански проблеми. Аз мога да го кажа, ако е необходимо, с аргументи. И най-важното, източват местен ресурс в частни домове. Много въпроси станаха, ама се сериозни и корупционни, към господин Казанджиев, нека да отговори. Аз категорично не мога да се съглася с позицията на господин Райнов, най-малко поради две причини. Всичко, което се прави в нашия град като инвестиции, се прави на база на общински план за развитие, който е широко обсъден сред местното население и е прият от общинския съвет. Няма нито един обект, който да е направен извън тази програма, извън този общински план за развитие. Въпроси към вас, че едва ли се дават имоти на общински съвет? Ще отговоря на този въпрос. Второ, за извършването на всяка една ремонтна дейност се осъществяват обществени поръчки и особено по оперативните програми процедурата за обществената поръчка първо се одобрява от управляващия орган, от Министерство на регионалното развитие. След това, всяко едно плащане, когато трябва да се извърши от управляващия орган, първо се прави мониторинг от тях. Така, добре. И тогава, ако е наистина извършен ремонта както трябва, се плащат парите от управляващия орган. За имотите. За имотите, възможно е да има и общински съветници, които да са си купили имоти. Признавате. Но, сигурно има. Но всичко това се прави. Да или не? Нека да отговоря. Вижте, това го има като практика навсякъде. Всичко това се прави. Особено при тръжния модел на Софиянски. Ще ми позволите ли за довърша мисълта си? Разбира се. Всичко се прави на база на обществена поръчка, в която участват представители от различни политически сили, от администрацията, т.е. напълно прозрачно. Какво каза господин кмета? Възможно общински съветници да се здобили с общински имоти. Това го има навсякъде. Правилно. Софиянци да ръкопляскат. Аз ви давам пример за София, нали? Софийски имоти и така нататък.